Всі справи. Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим и Ти, че ни даваш възможност и тази вечер да се съберем в Твоето име. И ние се стараем да изпълняваме поръчението на Святия Дух чрез апостол Павел. Не преставайте да се събирате, както някои имат обичай, и после отпадат от вярата. Никога да не стане с нас. С нито един от нас да не отпаднем от вярата, защото има преголеми обещания за ония, които опазят вярата си и устоят до край. Господи, ние те молим и за всички тия нужди, които и друг път сме ги представили пред Тебе. Смили се за нас, смили се за нашите родини, смили се за нашите приятели, смили се за тежко болните. Господи, смили се за това детенцията нас, което е в много тежки рани. Помилвай баща му и майка му, дай им спасително покаяние. Смили се, Господи, за уния, които са измъчвани от нечисти, болестни духове. Смили се за тия душички, за Кристина, за Емилия, за другата Кристина. Господи, помилвай ги и дай мир в душите им. Развържи, освободи съвършено Владимир, да настане мир и радост в душата му. Амин. Милост, Господи, за всички Твои люди, малки и големи, които се борят с съблазните, с греха, с света, с похотите, които се разтлева този свят. Молим Те, благослови, Господи, събранието ни, благослови, Господи, молитвите ни, благослови говоренето ни, слушането ни, всичко да бъде от Твоята воля, чрез Твоята сила и чрез Твоята благодат, понеже знаеме, че сами нищо не можем да сториме, затова Те молим и Души Святи, Ти ръководи това събрание, който има нужда от утешение, утешавай, който има нужда от развързване, освобождавай в името на Исус, който има нужда от изцерение, изцерявай, който има от изобличение, изобличавай, Души Святи, за да се събудиме и наистина да станеме от сън. Господи, помилвай ни, смили се за нашите роднини по плът, привличай ги към себе си и ги прибавяй към спасяващите се. Благослови, Господи, църквите си в България, църквата си на това място, в град София, в цяла България, в целия свят. Бъди с Твоите люди и пази ни от всякакво зло. Поклон на святото Ти име. Един Бог в три лица. Амин. Моля да седнете. Продължаваме с Откровението на Свети Йоанна, 21 глава, първите стихове до 9. Видях ново небе и нова земя, защото предишното небе и предишната земя бяха преминали, и морета вече нямаше. Тогава аз, Йоан, видях светият град Йерусалим, нов, слизащ от Бога, от небето стъкмен като невяста, пременена за своя мъж. И чух висок глас от небето да говори: ето скинията на Бога с човеците, и Той ще живее с тях, те ще бъдат Негов народ и сам Бог ще бъде с тях техен Бог. И ще отрие Бог всяка сълза от очите им и смърт не ще има вече. Ни жалейка, ни писък, ни болка няма да има вече, защото предишното си мина. И седящият на престола рече: ето всичко ново творя. И ми каза: напиши,
защото тия думи са истински и верни. След това ми рече, свърши се, аз съм Алфа и Омега, началото и краят. На жадните аз ще дам даром от извора на живата вода. Който побеждава, ще наследи всичко и ще ми бъде, и ще му бъда Бог, а той ще ми бъде син. А на страхливи, неверни, на мръсници, убийци, на блудници и магиосници, на идолослужители и на всички лъжци, делът им е в езерото, що гори с огън и жупел. То е втора смърт. До тук. Амин. Така, може да седнете. Да, благодаря. И апостол Петър говори, и апостол Павел говори, т.е. Святия Дух чрез апостолите говори, че земята ще премине, че ще има нова земя, ще има ново небе, но тук обърнете внимание и пише, че няма да има морета на тая земя. Няма да има морета. И така Господ ще отрие всяка сълза, ще премахне всяка болка и вече няма да има жалейка, няма да има смърт, но ще има това, което очакваме всички вярващи християни. Вечен живот за ония, които стоят до край. Но има едно много сериозно предупреждение. След като ни казва какво ще бъде, че Бог ще бъде с тия, които стоят до край, той ще им бъде Бог, те ще му бъдат синове и ще се обхожда, както баща се обхожда с сина. И продължава и казва, че за някои хора, за съжаление, които са се надявали, че ще влезнат в Небесното царство, ще има втора смърт. И тук са описани кои са тия хора. Първо на страхливите. Страхливците, които ги е страх да изповядат Христовото име, като дойде някакво гонение, те се отричат от вярата си, напускат вярата си, както казва апостол Юда, ангелите напуснаха жилищата си и опазиха достоинството си и бяха сгроморясили в бездната да бъдат съдени за тоя ден и час. И нека ние да се видиме, дали сме между тях, дали като стане думата за вярата, ние сме готови вече да се предаваме, да се подписваме, да правиме какво ли не, само и само да спасиме кожите. И тук тия, които са се оплашили и са се отрекли от вярата си, аз съм казал тия примери, но ги повтарам, за да знаете. Тук дойде едно момиче, Васте се казваше, новородена, кръстена със Святия Дух, благословена, изживяла чудни опитности от действието на Святия Дух, но учителка по професия. Това беше времето на Жан Виденов, когато дойде на власт. Директорката я вика и казва, имам заповед от Министерство на просветата, учителите трябва да бъдат партийни членове. Подай една молба да стане член на партията, иначе трябва да те уволним. Ама аз съм християнка, аз вярвам в Бога. Абе, вярвай си в Бога, но ако дойде, нали, един ревизор тук и види, че не си член на партията,
и аз мога да извъртам от училище. Това и казва директор. Подпиши се тук и тя се подписва. Искам да стана член на партията. И дойде тук и плача. От тогава моля се, търса Бога, постигам. Никакъв отговор. Никакъв отговор. Другия случай беше мой колега Любен. Един ден го видех, мъж, здрав, едър, червендалец. Плаче като дете. Какво бе, Любен? Какво е станало? Да нема някакви смъртни случаи? Какво е смъртни случаи? Ами, вика, ще ти кажа. Аз завърших педагогическия институт и когато трябваше да ме назначат за учител на работа, ми казаха, трябва да излезеш пред комсомола и да кажеш, че ти си се заблудил. Ти си се заблудил и си повярвал в Исус Христос. И аз станах и казах, вика, и от тогава Святия Дух се оттегли от мене и всичко наопаки. Всичко наопаки. Ето го страха докъде води. Един пастир има, който брат Пламен го познава, много помазан пастир с голяма сила. Там хората са изповядали, плакали са, падали са на времето. Обаче пет деца има човек и му казва, излез тук пред дома на атеиста и кажи, че си се заблудил. Иначе никаква работа, никакви средства децата ти. И той излиза и казва, че се е заблудил. Като е повярвал в Господ Исус Христос. И аз си спомням как плачеше, искаше, викаше, Господи милост. Но нямаше мило. Един ден сънувах сън, че се разхождам тук по пазара с брат Косо Бранко и от небето слезна една ръка, само ръка, бяла ръка и него го удари през устата. А го удари, защото той каза на Авона, че Исус на кръста е бил абсолютно гол. Съвършено го. И се разболя от рак. Разболя се от рак. И Бог го изцери. Покая се, изповяда се и каза, и Бог го изцери. Обаче тая ръка ме хвана за ръката и ме заведе в дома на този брат пастир. Отвори вратата на хола му и ме бутна вътре. Ще го спрете. Ами спирай го. Вътре на масата в хола имаше един човешки труп без глава. Но той се разлагаше и вонеше. Много смърдеше. И аз баснах вратата и излезнах. Но тая ръка стои там пред вратата. И чувам глас. Защо бягаш? Ами защото не може да се диша вътре, смърди. И аз не мога да присъствам там, където има грях, греха, смърди. Пастир помазан с голямо помазание, но без глава. Кой е глава на пастира и на мъжа? Христос. И тук е греха на ония съпруги, които искат да изместят Христос от главите на мъжете си и те да станат глави на техните мъже. И затова има много да ядат бой. Те какво казва? Съпругата, тя какво казва? Ти не разбираш. Аз съм поучен, аз имам висше образование, ти нямаш образование. Какво пише тук? Неверни. Защо сме неверни? Какво казва апостол Павел? Какво иска от нас Бог?
единственото нещо, което иска от нас, да му бъдеме верни. Да му бъдеме верни. Не да се съгласяваме с изкривявания. Нали, дойде некоя, това ще проповяда. Ма не мога, а е слизал тапон. Саше Зарева ми казва, дойдоха, вика, тия милиционерите и казват 120 точки, по които пастир Зарев няма право да проповядва. Нямат право да проповядва за дарбите, няма право за кръщение, за видение, откровение, че проповядва само върху това, че християните са задължени да се покоряват на властите. Да се покоряват на властите. Той казал, не мога да се съгласа с старата. Отидаха си, вика, върнаха се, намалили точките на 70 и той тогава, вика, се съгласи. Съгласяваме се с антихристите какво да проповядваме и какво да не проповядваме. Иначе ще ни свалят от регистрация. Казвал съм и обажда ми се по телефона някакъв мъж, на тебе кой ти позволи да проповядваш? Ти не си регистриран. Кой ти даде право да проповядаш? И аз отговарям. Бог! Ще ти дам аз на тебе един Бог. Ти знаеш ли кой съм аз? Викам, ти си некой комунист или антихрист. Не можеш да бъдеш друг. Така ли? Аз съм директора на начало на дирекцията по вероисповедание. Иван Желев. А, добре, другарю Желев. Забранявам ти да проповядваш. Не можеш да ми забраниш. До септември, това беше през лято, до 1 септември и слияш от Авона. Няма да стане. Защо? Защото Бог ми каза да проповядам. Няма да стане. Ще видиш. Ми ще вида. И през август излиза там досието на Иван Желев, агент на държавна сигурност. И го свалиха от дирекция. И си отиде. Отиде си от дирекция. Ако Господ каже проповядвай, кой ще да е, не мога ти забрани. Защото той ще си замине. Той ще си замине. Повтарям това за Румен Николов, майор Николов. 7 години затвор. 7 години чуваше. Добре. Отивам в затвора, какво ще стане там? Осигурявате ми квартира, отопление, осветление, вода, ток, храна, облекло. Това е затвора. Аз сега работя точно за това. Блъскам по 10-12 часа да си плата консумативите и да си плата данъци. Какво от това? Какво от това, че си идам в затвор? Ще видиш? Идва брат Томи и ми носи един вестник Стандарт. Него две страници. А аз го попитах, по кой параграф ще ме съдите и ще ме прати в затвора? За дейност против държавата. Каква дейност против държавата върша? Проповядвам Евангелие. А ти си англо-американски шпиони. Какъв англо-американски? Аз не познавам нито един американец, нито един англичанин. Ще те запознаем с некои англичанин. Дейност против държавата. Томи ми носи вестник и там пише. Майор Николов е осъден на 5 години затвор за дейност против държавата. Кой го прави това? Дейност против държавата. Какво е правил, не знам. Обаче пише дейност против държавата. Майор от държавна сигурност. Сестра Кина се моли за нас. Ние сме до прозорците, аз усъмних от нейното тълкование и казвам, Господи, ако духа, който е сестра Кина от Тебе, говори, но тя моето име да не спомене. Защото тя казва на всеки от нас имената и казва, това в Теб е добре, но намирам това недобре. Тук не стоиш както трябва, тук отстъпваш. И аз усъмних. И тя говори за брат Цветан. И стига до мене и казва, а ти, който си до него,
а от другата страна е прозореца. Не ми каза името. А ти, който си до него, да не се оплашиш, да не се оплашиш от антихристите, защото вие двамата, Цветан и ти, ако се оплашите, ще умрете. Ако се оплашите, ще умрете. Помнете си за Исус на Вин и Халев. Какво стана с тия, дето се оплашиха? Ама ние си мислим, че те се оплашили такива човечета неки. Това са били великани там, сега откриват на по 20 метра кости. Кости на 20 метра човек. Ние да имаме представа какво е. Има ги в интернет. Но те не се оплашиха. Защо? Защото не разчитаха на себе си. Това Господ ще се справи с тия велика. Абе, можем ли да победим? Господ ще победи. И какво стана? Дойдоха две джипси, едната с униформени, едната с такива цивилни милиционери. Дойдоха в Първа евангелска вехме тогава и се окажа, че сестрите са много по-смели от мъжете. Мъжете се свиха и се изпокриха и сестрите, като се накачиха на амвона и викат, не даваме амвон. Слезете, няма да слезе. Няма да слезе. Другата неделя, сутринта, обаче се събрали само сестри с малки деца, майки с деца и всичките на амвона. Качели се там и не дават. Идва полицията, няма да слезе. Няма да слезе. Ето тия сестри, ние викаме, ама те не са духовни, бе, те не са кръстени святия дух. Ама това ще им се припомни на тех и на мъжете, които се изпокриха. И тогава, моя брат, приятел и брат Цветко, го знаете, каза, брат Петър, аз повече тук няма ни. Защо бе, брат? Какво е станало? Имам си съображение. Имам си съображение. Ама не бой се, бе. А през това време мен ме викат един, два, три, четири пъти и така ще направим, ще те уволним, ще ти правим затвора. Владимир, в една загушата, ако знаеш колко път, колко начин имаме да те ликвидираме, да, имате. Знам. Знам. Но интересна работа не беше ми страх. Когато отидах пред вратата на стаята, дето трябваше да ме при следователите, тогава беше ми страх. Нали, каза ми, сега тия тука правяха развод там, сигурно, милиционерите. Ако почват да ме подават от един на друг, не знам какво ще се случи. Обаче на вратата си казах така, Господи, това е Слово Божие, ти си казал. Когато те извикат, ви извикат пред управници, царе, и каквито и да се, не мислете какво ще говорите. Не мислете нищо. А в същия ден, в същия миг, Святия Дух ще говори чрез вас. Влизам аз вътре, заповядайте, седнете тук, седаме, също давам следвател. И като седнах на стола, такъв мир настана в мене, че имах чувството, че аз съм следовател и аз ще ги разпитвам. Но такъв мир настана в душата. И първият въпрос беше, ти имаш ли нещо против народната власт? И аз казвам, да, имам. И като рипнах, и като се развиках, какво? Ти си против народната власт, така ли? Ма викам, чакай, ти ме питаш, дали имам нещо? Имам нещо. Какво нещо? Народната власт не е осигурила на българския народ достатъчно Библии и свобода да се проповядва Евангелието. Какво искаш, бе? Ние комунистите да напечатим толкова Библии, че да напълним книжарниците. И такава религиозна агитация да развихрим, че всички българи да станат християни. А ако това направите, няма цена да имате. Ако може да го направите това, така ли? А какво ще кажа за червения звяр? А, викам, червения звяр, не го познавам.
Нямам работа с червения звяр. Кой е червения? Не знам. Едни казват, че е Хитлер, други, че е Ленин, други, че е Сталин, четвърти, не знам кои си. Не знам. Той ще си дойде на времето червения звяр. Вижте какво ги були червения звяр. Пишело за червения. Ми пише, сега аз не съм писал Библията. Пише. Въртеха, сукаха, заплашваха ме, крещаха, викаха и накрая обърнаха това начина. Все то волим, няма да ти даваме работа, ще обикаляш около завода като гладно куче, няма и в Кремиковци няма да ти разрешим да работиш, абе няма да умра, Господ ще ме храни, няма страшно, не ме плаши. А ви сега, ние сме те проверили и ти си много съвестен работник и си дисциплиниран, дисциплиниран, и ние ти предлагаме, ние ти предлагаме да ти помагаме. Ще ти дадем литература да четеш. Ще ти изпратим в Лондон да завършиш библейско училище. Ще те пратим да учиш английски език. И като завършиш библейското училище и научиш английски език, ще те назначим за пастир в 50-ния съюз, конгрешански съюз, а понеже не си женен, може да те направим и владика, митрополит. Пред Бога ви говори. Това ми се предлага. И викаме, какво трябва да направя? Ами е, тука сме написали една, вика, молба, тука, в лявата страна да я разпишеш. То обикновено, десно се разпива, тука, под. Тука само, викам, прочетете ми, защото не я виждам молбата. Молба от Петър Иванов Велев до началника на Държавна сигурност. Другар началник моля да бъда прият за ваш сътрудник. Обещавам да изпълнявам безпрекословно всички ваши заповеди и наред. Само е подпис тук. И аз гледам молбата и си казвам: Петре, тоя подпис ще ти осигури квартира в Ада. Знаете ли какво стана? Викам, не мога да подпиша. Защо? Защото аз не съм съгласен. Заради мен да страда някой невинен човек. И ние не сме съгласни. Викам, вие не сте съгласни, ама тия дето са по концлагерите. Ама те развиват трескава религиозна пропаганда. Еми, нали има свобода на религията. Само след една седмица двама братя заминаха за Лондон да учат английски и след това завършиха библейско училище. Един стана пастир на 50-ния съюз, другия на Конгрешанската църква. Това, което на мен ви го предложи. Така че не е верно това, че са ги били, че са ги тормозили, че са ги заплашвали, за да отидат там и да подпишат. Предлагат ти, ако искаш. Кой предлага? Кой предложи на Исус, показа му царствата, всичко това е мое, давам го комуто си искам. Поклони ми се и всичко ще бъде твое. И сега поклонението става с един подпис. И нека ме чуят всички пастири, дето са се поклонили и викат, ние сме се покаяли. Обаче страшно е това, защото аз благодаря на Святия Дух, че ми внуши тая мисъл. Тоя подпис ти осигурява квартира в Ада. Нека ме чуят всички, които са подписали и сега, докато е време да се кажа, дали са верни след като са подписали, че безпрекословно ще се покоряват на началника на Държавна сигурност. И аз попитах, добре ли, ако началника на Държавна сигурност ми каже да те застрелям, и аз трябва да му изпълна. Абе, глупости, кой ще стреляш, бе? Нас не интересува да ни даваш информация. Неверни, неверни пастири, неверни владици, неверни свещеници, сега се опомнете, защото тук има страшно предупреждение. Страшно.
ще бъдат в огненото езеро, където е втора смърт. Втора смърт! От нас се иска да бъдем верни. На мръсниците и убийците. Вчера аз казах няколко думи, просто ме е гнус да ги говоря тия работи, но маса хора, християни, гледат порнофилм. И тия гнусотии, там където ги прожектират, след като коленичат на молитва да се молят, Сатана им пълни главите с тия гнусотии и те не могат да се молят. Не могат. И аз съм свидетел на такива хора, които закъсаха, депресирани, вързани, обладани, пастири. Пастири идват дома и се оплакват. Не мога да се моля, само гнусоти и виждам. Дяволите ми показват. Гледаш ти порно? Еми гледам. Е как ще гледаш ти, бе? Кво ще гледаш, бе? Тия гнусоти. Тия гнусоти. И го пише там още 13-тия псалом. Всички съгрешиха, купно негодни станаха, извършиха гнусни дела. Всички. Един праведник само остава. И сега, когато ние говориме това, казвам ги тия неща, те не са заговорени. Обаче, ето Димчо е свидетел. Когато отидем при нея, който умира, благочестив или благочестива християнка, новородена, кръстена, не знам какви големи претенции, я питат, това прави ли? Прави го, онова и онова прави. И това, и това прави. Е, как можем и каква християнка си? Еми, дългодаря мъжа. Или мъжа, ти прави ги тия, прави ги, е, сега. А сега на къде? И как да го кажа, учудващо за мен е точно това, че когато тия, които изповядат тия гнусни дела, Бог ги изцерява. Бог ги изцерява. А когато кажат, не съм го правил, не, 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 няма такива работи, не ги изцерява. Защо? Защото лъжат. Защото не се изповядат греха. Не се изповядат греха. Те отговарят или лъжат и казват, аз ще си изповядам греха пред Бога. Изповядай го и се моли, дай Боже Бог да ти изцери. С кой ходихме? С степни ходихме, с светини води при една християнка там некъде. От 4 поколения е християнка, нали, евангелска християнка от 4 поколения. И аз се питам, имаш ли аборти? Да, един аборт. Молихме се, нищо не се получи. Влуши се състоянието, цвети и цветлина отишна там и каза, излъзаха Петър Велев. Не един, 4 аборта съм направил. Ека, ама мен, какво ме интересува, бе, и 100 аборта да си направил. Ако беше го казала, щеше да ти изцери год. Кого лъжеш? Петър Велев. Лъжи Святия Дух. Лъжи Святия Дух. Тук е една. Сестра, я знаете, е тук с една. Не си спомням нещо да съм съгрешила, болна от рак. И аз отидам в окото и, сестро, искам да ми кажеш истина. Колко аборта имаш? Еми не помня, 7 или 8. И нали нищо не си съгрешил? Ама не, съгрешила съм, ама. Ама какво ама? Ама, жива е и цари е от рак Господ. И сега, ама ние ще се изпадаме на Бога, бе, Бог ни знае гнусотиите, бе, Бог ни знае греховете. И да ги изповадаш, и да не ги изповадаш, той казва чрез апостол Яков, чрез Святия Дух, чрез апостола, един на друг изповядайте греховете си, ако искате да оздравеете. Сънувам сън. Иди във втора 50-та църква, и кажи, молите се години наред, да дам, така говори Господ, да дам дарба на изцеление на вашия пастир. Няма да му дам такава дарба.
Ако искате да оздравявате, изповядвайте един на друг греховете си и ще ви изцелява. Има ли някой да каже нещо? Има. Аз казах го. А, не. Ние не сме православни. Откъде на къде ще си изповядаме греховете? Брат Петре, това, че църквата пости и се моли повече от една година Бог да ми даде дарба на изцеление, това не е грях. И ние ще продължим. И ние ще продължим. А няма да се изповядаме едни на други, защото не сме православни. Православните се изповядат един на друг там, пред свещеници или други неща. И след този разговор сънувам сън. За тия думи Тодор Енчев го свалям от амвон. Аз ви говоря пред Бога. И го казвам в църква. И се качвам долу към арци на влака и гледам там брат Борис, те имаха вила там в Сърбия. О, брат Борис, е тама, заедно си пътуваме да си говорим. Той, като ме погледа, ама с един поглед смразя. Ти ли бе? Ти за какъв си мислиш бе? Ти си казал, че баджанака ще слезе от Давона, ама това никога няма да стане. Брат Борис, е, ако аз съм казал, може да стане, па може и да не стане. Но ако Бог е казал, бъди сигурен, че ще стане. След няколко месеца беше събранието. Един път гласуваха 50 на 50, при второто гласуване 90 против и 20 за. И сега те мислят, как не ви е срам, жена му? Как не ви е срам? Той по цели нощи и си готви, не може да спи, моли се да гласувахте против него. Не са тебе, сестрове. Бог, Бог го сваля. И той сега си мисли, хората са настроени против него и се го свали. За тая дума го свалям от амвона. Нека ме чуят, за да се покаят. Аз ви казах за Христо Куличев. Исус е ял хляб, квасен на тайната вечера. До мене седи сестра Тинка Галчева. Брат Петър, в момента Святия Дух ми казва, за тия думи го свалям от амвона. Викам, иди му кажи. Страх ме. Ами иди му кажи, бе, Бог ти говори на тебе. Ако беше казал на мен, аз ще я да му... Добре, иди ти му кажи. Отивам аз и му казвам и той казва. Аз не вярвам на нейните казваници. Няма да стане. Следващата неделя дойдеха милиционерите, такива цивилни и униформени, и го свалиха от амвона и го пратиха в Ножарево. И той до сега счита и си вярва, че са го свалили, защото е бил много верен на Господ. Не може Исус Христос да яде кваса и хляб на Паската, разберете го това. Защо го казва? Защо го казва Дух? Защото така са ми наредили, да се създава бъркотия между вярващите. Аз бех в Израел и ги питам. Може ли по време на Паската вие да ядете кваса и хляб? Какво говориш? Какво говориш тук? Вика в Тел-Авив имаше един германец, имаше фурна. По време на Паската вика продаваше квасен хлеб и му запалиха му фурна, той му изгориха фурна. Тия фундаменталисти има едни, вика там са сини висулки, така си правят тук от косата. При тех няма. Не може с квасен хляб. И много църкви в България купат си един хлеб от там магазина, нарежат го на парчета и услужват Господна вечер. Верни ли са тия братя? Верни ли са, що изопачават писанието? И затова ви повтарям, ето, спрете се, погледнете, вижте, не дейте да се напъвате коравовратни. Исус Пенчев ни вика с Димчо в Русе. Ела, че нещо става бъркотия в църквата. Отиваме, никаква бъркотия не е. Двамата му синове ги нападат нечисти духове.
Или от дума на това да не сте прали, бе това, бе момчета, бе кажете, бе това, не, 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 и после накрая вика, бе, вие да не проповядвате, че Яков, Йосия, Симон и Юда ги е родила майката на Исус. Ами да, то е така, ние сме го изследвали. Ние сме го изследвали. Абе, момчета, нищо не сте изследвали, бе. Пише там, до кръста Христов беха майка му, Мария Магдалена, Мария тази Клеопова, майката на Заведе и другата Мария, има една друга Мария, майката на Яков и Йосия, тя ги е родила. Не, ние сме изследвали. Димчо ги пита, вие може ли сега да кажете двамата, нападат ги нечисти духове? Можете ли да кажете, Господи, ако сме си заблудили, ако са ни научили криво, молиме те да ни простиш. Така ли беше? Да. Не. Молите ли да се отречете? Молите ли да се отречете? От тая лъжа. Не, нема да се отрече. До 2 часа сме се разправили. И накрая му казвам, Динчо, пали да си ходим. Нема да се отрече. И пророчество. По пътя вие ще се скарате с Димчо, а като си отиде Димчо, ще се скара с жената. Нито се карахме по пътя, нито карали се с жената. Не. Какво пророчество? Фалшиво. Фалшиво. Това казвам, защото много хора ще пострадат. Е по този начин проповядват, не се спират, айде. Така са ги научили, така са ги излагали. Ама спрете се, дай да видиме. Така ли е? Ама те там пише братята му. Е, то пише братята му, ама пише Аврам каза на Лот. Ние с тебе сме братя. Ако ти тръгнеш на изток, аз ще тръгна на изток. Моля да не се карат говедари. Лот брат ли му е? Брат ли му е Лот? А той каза, че са брат. Лот му е племенник. А пише за Саул излезна на война със своите 3000 братя от Бениаминовото коляно. Една жена ли ги роди тия 3000 братя? 3000 братя. Па и тук за българите нема ли в историята? Братя българи! Една майка ли ни роди? И всичко това се прави поради неверие и отстъпление. И това говори апостол Павел към солонците, че преди да дойде антихриста, ще дойде отстъплението и ние виждаме масово отстъпление. Масово отстъпление. Не може да се пазариш. Жената да покрива главата си, когато се моли, когато пророкува. Румяна проповядваха само в Конгрешанската църква всяка неделя и там имаше една жена Румяна. Много често и се даваха много точни видения. Не нещо на такова, прилича на онокова. Точно какъв е проблема с човека, това е положението. Руми, в теб има пророчески дух, пророческа дарба. Когато жената пророкува, трябва да си покриеш главата. Нямам такива убеждения. Добре. Отива си вкъщи, коленичи да се моли и изведнъж застават двама ангели до нея. Единия и дава едно такова парче, бежево парче и казва, покри главата си. Нямам такова убеждение. А другия ангел и казва, има двама българи, които говорят истината и не се отклоняват. Когато те си отидат, над България ще дойде изтребител. И всяка жена, която се моли с непокрита глава, ще бъде изтребена. И тя тогава грабва това нещо и си слага на главата. Той я изваля покривката и казва, не е лицето. Лицето означава смърт. Покриването на лицето означава смърт. Само главата. Отивам аз следващата неделя. Това на съни си дава. Моля? На съни си дава.
Не съм бе, моли се и ги вижда тия неща. Във видение. Руми. И я гледам със същата, със една такава, аз се запомних бежевата и завратка. И знаеш ли какво стана? Излизам да отида до пазара нещо да купа и гледам на една серия точно такова парче. Купей го, дойдох тука, ма тя се увила тука, си вързал отпред. И като ме подбраха сестрите, махай това парцал от главата си, Петър Лев ще ни кара всички си покриваме главите. Ма нема да ви карам бе, аз ви казвам какво трябва да правите бе. Ама не сте верни, щом си сваляте покрива. Вие се бунтувате поради мъжовата ви власт. Бунтувате се срещу ангелите. Бунтувате се. Аз вярвам, че Руми е в небето сега, защото я застреляха. Тя беше учителка и я застреляха в двора на училището в Савоков. Тя е мъченица. Моята племеница, и тя Румяна се казва, коленичала да се моли, и аз и на нея казвам, покрия главата си, когато се моли. Немам такова убеждение. И като коленичала, изведнъж гледа над главата и едно покривало. Става, слага си покрива, от тогава си покрива. Гледах в... Пътувам с влака задолу към Арци, на бутонет се качва една млада жена, извади си кърпата, сложи си я на главата, извади Библията и почна да чете. Аз бех срещу нея и казвам, слава на Бога. Слава на Бога! Вярваш ли сте? Да. Викам, радвам си, че си покрихте главата. Убедена ли сте, че трябва да си покривате главата, когато четете словото, когато се молите? Не бех убедена, обаче Господ ме убеди. Сега никой не може да ме накара да сваля покрив. Никой. Убедена съм. Затова и тия, които не сте убедени, питайте Господ да го правим. И сега аз говоря на хората, нали, да си покриват главите сестрите. И се моля на спирката, една зима, ама студ, на спирката чакам автобуса, и аз си се моля там. И като дойде един ветър, и като ми грамна шапката, и я прати на 100 метра. И се затъркаля, и аз по шапката, жените да покриват главите си. А ти, защо не си сваляш шапката, кога се моли? Ние си мислиме, че това са дребни работи. Това нищо не е. Нищо не е. Ама е нещо. Защо? Защото ти не уважаваш Бога, когато не си сваляш шапката. Знаете ли какво правят Германия? Като се срещне някой германец и го заговориш, той веднага си сваля шапката. Кажете, бите. Моля. Веднага си сваля шапката в такъв белек на уважение. Не може. Искаме ли да бъдем верни? Ама това са дребни работи, има толкова по-големи. Добре, ще говорим и за по-големи. Ние затова се спираме тук само на един стих. Верни ли сме? Е, да викаме ли се угаждаме на хората. Една сестра ми се сна там, пастирска жена от 50-та на църква на площад Света Неделя. Брат Петре, победихме! Какво победихте ви се? Свалихме покривалата от главите на сестрите в 50-ния съюз. Ей, голема работа сте свършили. Голема работа сте свършили. За убийци какво да говорим? Какво да говорим за убийци? Има ли за тях милост? Има. Има, ако се покаят. И аз вярвам, при нас дойде един мъж и се разплака, когато бехме в Конгрешанската църква, плаче и казва, аз съм убиец, няма мир за мене, не мога да си намеря мир. Няма мир. Какво направи? Бех милиционер. И на Христо Ботев вика,
един мъж бие една жена. Удря, бие там и аз отидах. Хвана го и викам, спри! Той вика, не ми се бъркай на мене, разкараш. Спри ме, човек! И ме удари. Удари ме мене. И аз извадих пистолета, место в крака, некъде го прострелях и той умре. Аз съм убиет. Милиционер, имам власт. И сега тие, които са избивали по концлагери, ние изпълнявахме, вика, заповед. Ние изпълнявахме заповед. Ами няма да влезат на место царство, ако не изпълнят греховете си. Моя директор ми води един мъж и казва, Петре, този човек трябва да го научиш това, което ти знаеш и това, което можеш, той да го знае и да го може, защото ще го пращаме сервизен техник в чужбина. През нощта сънувам сън. Новия техник е капитан от контраразузнаването и е дошъл специално заради теб. Никаква чужбина. Кажи му, че е извършил две убийства и ако не се покае, ще умре от инфаркт. А сега да е по това време. Айде смело. Капитан от контраразузнаване по времето на комунизъм. Въртех се, въртех се, въртех се и накрая му казвам, абе, искаш ли да поговорим? Да. Ела вика тук при Струговете въгъла. А по-късно разбрах, че при Струговете е имало послушвали се. После ми каза човек, който е служил там микрофон, и ми каза при Струговете, във ъгъла има микрофон. В канцеларията при твоя шеф има микрофон. В склада при магазинера има микрофон. Ако ме издаде, ще ме разстрелят. Аз съм вика офицер от свързочни войски и съм пратен тук при тебе за един месец да поработя и да нареда микрофоните. И напусна после, виждах го там по... Не среща един път по Витушка и вика, какво правите? И вика, работиме, воюваме. Той ме води там. Викам, случвало ли ви се да сънувате сън? Да, много пъти и много интересно, че сънищата ми показват. Викам, много често се изпълнява. Ами викам, аз сънувах сън, че вие не сте монтьор, аз сте капитан от контраразузнаването и сте пратен лично заради мен. И той каза, виж какво, аз в сънища вярвам, но във вашия Бог не вярвам. Ема той е Бог, викам, дето ти не вярваш в Него, ми каза, че си извършил две убийства и ако не се покаеш, умреш от инфаркт. Той се замисли и казва, ааа, значи и другия е умрял. Значи и другия е умрял. Верно. Добре, няма проблем. И баща ми вика, е заблуден като тебе и той вярва. Виждате ли какво става? Баща му се моли за него, праща го Господ при мене да му каже, покай се вече, покай се, Господ иска да те спаси. Добре, благодаря. Понеделник идва, събрал целият цех и като гърми там против мене, то ли бе, то Петър Бълев, англо-американски шпиони. Ама аз бех в съблекалата и като влезнах, той млъкна. Тидах при него и казвам, току-що са ви информирали, че съм англо-американски шпиони и заради това внимайте, какво говорите с мене. Ще говорите само по служба, да не ви завербувам за ЦРУ. Отивайте да започвите работа, аз отивам за материали. Отидах за материали и вършна, те се скупчили там. Кво бе? Какво правите? Абе, новия, какво новия? Пошла вика да хули тука, Света Богородица. Внимайте, евангелисти, да хули Света Богородица. И както говореше, се пара тука за сърцето. Ааа!
и не може да си плавя въздух. Откараха ме в болницата на МВР. Спасиха го. След един месец излезна от там, но след това продължи да упорства. Той беше приятел на тази авиаторката Мария Узунова. Ние се познаваме с нея. И аз я питах, викам, ко стана с твоя приятел Рангел? А, умря от инфаркт. Ако не се покаеш, ще умреш от инфаркт. Но това не е страшно, всички ще умрем. Тоест, няма да умрем, а ще преминем. Ама това е страшно тук. Огненото езеро. Огненото езеро. Затова, ако некои е убиец и е вършил убийства, да изповяда греха си и да се моли Господ да му прости, и той е силен да му прости греха. Независимо, че е бил убиец. Обаче, ако се съпротивлява и казва, еми, аз съм убивал заради идеята, не знам какво ще им се случи. Бех командирован в Козлодой. Опитаха се да ми изгорят с електрически ток на таблото, където работих. Пуснаха 1000 волта напрежение ток, 450 ампера, който разбира от електротехника, знае какво значи. Когато работих на това табло. Обаче Бог ме спаси. Вечерта в ресторанта, където вечерах, дойдеха двама юнаци. Може и да седнем на вашата маса. Викам, масата не е моя, тя е на ресторанта. Не, при вас, добре. Единият казва. Партията ми е казала, ако трябва да разстреляш баща си и майка си, стреляй без да ти мигне окото. Ама кой ти каза? Коя партия? Ами баща ми ми каза. Баща ми ми каза, сине, ако партията ти нареди да застреляш баща си и майка си, стреляй без да ти мигне окото. Викам, какво работи баща ти? Ами учителе. Учител, откъде сте бе юнак? Абе ние сме вика от Черпан. А, там сте юнаци, нали, ножари и не знам какви. Значи, разбирате ли какво възпитание? Как са ги възпитавали хората? Ако партията ти нареди да застрелиш баща си и майка си, стрели без да ти мигне окото. Е, стрели, ама виж какво пише тука, огненото езеро. Огненото езеро. И още малко, блудниците, какво да говорим за блудници? Може ли да се покаят? Ами може, разбира се. Може. Хванаха я в самото дело на прелюбодеяние. Доведоха я да убият с камъни, така каза Моисей. Учителю, ти какво казваш? Който от вас е безгрешен, пръв да хвърли камъка. И те един по един почнаха да пускат камъните и се изнизаха. Защо? Ами защото всички не беха грешни. И тук, нали, питаме, тя сама ли е блудствала? Къде е мъжа? И като пише тук, блудниците ще бъдат огненото езеро само за жените ли са от нас? За мъжете блудници не са ли от нас? Само за жените. Жено, не те ли осъдиха? Не, учител, не, господин. И аз не те осъждам. Иди си, но не съгрешай вече. Защото ако продължиш, огненото е. Това е. Ако продължиш, магиосниците, магиосници, ето, от през ден ми се обаждат, намирам в апартамента яйца, намирам буклуци, намирам. За какво го правите, бе, хора? За какво, бе, да се разболее брат или сестра ти? И това го правят роднини, заради имоти, да умори брат или сестра ти да вземе нивите и къща.
Има ли шанс за магиосниците? Има. 19 глава от Деяния на апостолите. Магиосниците донесоха магиосническите си книги и ги изгориха пред краката на апостолите. Изгориха ги и се покаяха. И бивши магиосници ще има в Небесното царство и те ще бъдат близо до Исус, но настоящи няма да има. Един стар завет говори Господ против магиосници. И така разбрахме и за магиосниците и сега останаха лъжците, ония, които лъжат. Ония, които лъжат. Учители, чуйте ме. Всички учители, които сте учили децата, че човечеството сме произлезнали от маймуните, ще бъдете осъдени като лъжци. Вие много добре знаете, че не сме произлезнали от маймуните. Но лъжете децата. Лъжете ги. И ще отговаряте в съдния ден. Искате, не искате, ще отговаряте. Затова сега, учители, Господи, прости ми, съжалявам. Съжалявам, прости ми, Господи. Политици, това ще направим, това ще направим, лъжат налево и надесно, вземели властта, 1000 лева пенсии, не знам какво си, какво правят? Лъжат! Лъжат! На поразия лъжат! И после ще кажат, олене, какво стана с нас? Еми, стана. Има ли шанс за политиците да се спасат? Има. Ако се покаят и кажат, цял живот съм лъгал. Цял живот съм лъгал този народ. Тогава и за тях има шанс да се покаят. И всички лъжци, ние, които обичат лъжата и лъжат, и лъжат. Разбира се, тук в 10-те Божи заповеди не пише за лъжата, а пише за лъжесвидетелство. Че лъжесвидетелите ще бъдат в ада и че заповедта не лъже, свидетелствай. И ние сме свидетели на хора, които... Ай, тук е двама души. Мара Пашова и една друга сестра. Една друга се обвиняваха. И аз ги попитах Божието име. Говорете истината. Ще свържете името на Бога с лъжа. И една от вас ще си замини като Анани и Сапир. Мара, занимавала ли си с магиосниците? Не! Ти знаеш ли, че тя се е занимавала с магиосниците? Знам! И оная жена падна и си отиде. След няколко дни умре. Помните ли? Да. Така. Имам и други такива случаи. Питам те Божието име. Така ли? Така е. След два дена си заминал. След два дена си заминал. Свидетел съм на двама братя, се скараха на нашите събрания, застанаха един срещу друг. Единият казва, това е така, оня вика, това е така. И единият казва, аз се заклевам Божието име, че това е така. И си замина. Замина си. Заклевам се Божието име. Не се заклевайте Божието име. Внимавайте какво говорите. Това е, за съжаление, следващия път ще видим, ако сме изпуснали нещо, кои други ще преживяват през тази втора... Ще отидат в огненото езеро и това ще бъде втората смърт, смъртта на душата. Запомнете го, неверните. Неверни християни. Кои са тия неверни? Вероотстъпници. Хора, които са отстъпили от вера.
вероотстъпници, които първо се отклоняват от вярата и после отстъпват от вярата и стават противници и стават антихристи. Ще горят там. Вероотстъпници. Предатели. Предатели. Една нощ сънувах сън. Чух глас от небето като гръм, като глас от много води, както казва Йоан. Той глас каза, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Хората изпопадаха по земята и аз се помолих, каза, Господи, какво да направим? Всеки да се помири с брат си и да сключи мир с небето. До спирката имаше трима мъже. И то и гласа каза. И тримата са предатели. Единият предава в държавна сигурност, втория в доброволния отряд, а третия в партия. Предупреди ги, че ако не спрат, ще умрат. Отивам при първия и му казвам. Така и така предаваш в доброволния отряд, братята и сестрите, спри, защото ще умреш. Той казва, не е точно така, брат Петре. Отива при другия, предаваш държавна сигурност. Ти ли бе, ти ли ще ми кажеш бе, ти си ходил при баптистите. Отивам при третия, предаваш ли станете в партията, при, защото ще умреш. И той казва, вярно е, брат Петре. От няколко дни станах член на партията и получих партийно поръчение. Сприятели се с Петър Велев и докладвай къде ходи, какво говори, какво прави. Спирам. След половин месец, след 2-3 седмици, първи, втория си замина. Третия жив. Дойде тук. Абе, аз ли съм тоя, дето си писал за мене? Аз не съм описал името. Да, брат Петко, ти си спре да предателстваш и си жив и здрав. Ония излагаха, че не е вярно. Те си помислиха, че аз съм се добрал до някаква информация и аз им казвам, Господ ви заповядва, спрете да предателстваш. Още един случай. Днес ще срещнеш еди кой си, Георги си казваш. Кажи му да спре да доносничи, защото ще се разболее много скоро от рак и ще умре. Немаше го и викам, а, той сън не е от Бога. И към 9 часа се качвам на тройката и го гледам там в трамвая. И викам, знам къде отиваш, не можеш да знаеш. Викам, може, защото ако за мен не може, за него може. За него може, но не и за теб. Отиваш еди къде си, за да предаваш братата и сестрите от църквата. Той се тъпи се и вика, верно, спри, защото ако не спреш, до един месец ще си отидеш в страшни мъки. Спри! Добре, ще спра. Срещаме след 10 дена и казва, абе, знаеш ли, получах едно писмо, и в това писмо пише, ей, предател, спри да предаваш хора. Да не си го писал ти, вика, виж какво, аз ти казах в лицето, за кога да ти пиша писма. Но явно някой друг, Бог го е подбудил, за да ти каже и друг човек, и ти да се замислиш. Ама аз съм престанал, не предавам никому. Ако си престанал, няма да имаш проблеми. Но ако ме лъжеш, за твоя сметка е. След още 5-16 дни ми срещнаха там някои брати от тая църква и казват, знаете ли какво? Знаеш ли какво стана? Ама еди кой си почина. Внезапно не може да предаваш и да... Защо? Наказанието за предателство е смърт. Не става въпрос за тая земна смърт. Става въпрос за другата, втората смърт. Защо? Защото някои хора, които ти си ги предал, може да са ги ликвидирали по тая начин. Други, може да са ги изселили, трети са ги
уволнили от работа и децата им гладуват. И ти си казваш, еми, нищо, голема работа. И така, следващия път, брати си, ще продължим, но нека всеки от нас да се замисли върху това страшно предупреждение за втората смърт. Между нас е брат Юри и съпругата му, ако има нещо да ни каже, ако желае, макар че е угасна тока, ние се срещнахме в събота, говорихме по въпроси, по въпросите за децата на братята и сестрите на Исус. Не се церемоните, че Той е казал. Нека ме чуе Пламен Петров. Чува го, слушайте си. Най-малко още 4 синове е родила и най-малко 2 дъщери. Откъде ги измисли? Еми, защото пише, сестрите му не са ли тук между нас? Най-малко. Ама той е авторитет. Може да е авторитет. Може да е патриарха на България. Нещо говори ли? Не е верно. Кажете му, че не е верно. Предупредете го. Тогава го обичате. А не когато се съгласявате и го чакате, чака да ви какво ще стане. Да падне. Сега аз не обвинявам брат Юри, но казвам това, което дойдоха тук и ми казаха, че неговата съпруга, тя поговорихме в събота, не знам дали ме разбрахте или криво ме разбрахте, не може, запомнете го, отровата, в която е лежал Бог, да я сравнявате с другите отрови на жените. Не може, разберете го. Познавам такива хора. Познавам такива хора, за които сме се молили. Жена на 70 години, мъж не познава. Как може тази жена да се опази, мъж да не познава? Майка Тереза. Моля? Майка Тереза. Майка Тереза. Ама той има много такива. Сега, това не значи, че не трябва да се женят. Брачното легло е свято. Но блудниците и преводейте Господ ще ги съдят. Но брачното легло е свято. Не става за брачно легло въпрос. Защото Бог каза, плодете се. Той заповяда. Това е заповед от Него. Но един ден отиваме да се молим за една парализирана жена и там той, който беше с мене, казва, изневерявала си на мъжа, че за това си болна. А тя каза, братя, аз усещам, че скоро ще се явя пред Божия съд. Мъжа ми ме е вземала, такава, каквато ме е родила майка ми. Имах 10 години съпружески живот с него, друг мъж не познавам. Друг мъж не познавам. Вярвам, че е така. И когато беше тежко болна, се даде едно откровение чрез една на времето сестра Зорка, Господ ѝ употребяваше, имаше дадено тълкование. Отиваш на много добро, на много хубаво място. Защо? Защото си опазила брачното легло. Има ли шанс за ония, които не са опазили брачното легло? Има. Ако спрат и ако се покаят. Ако спрат и се покаят. Но много хора са болни точно по тая причина. Много. И мъже и жени. Правил ли си секс с семейна жена? Да. Осквернил си и твоето брачно легло и брачното легло на тая жена. Правила ли си секс с семейен мъж? Да, осквернила си твоето брачно легло и брачното легло на този мъж. И си мислите, че това е дребна работа. Но и това нищо не е. Нищо. Обаче искам да ви кажа, че някои хора бяха омагьосани.
И когато аз се молих, защо са омагьосани, тогава ми беше обяснено. Защото тази жена е прелюбодействала с семеен мъж. И неговата жена е отишла при магиосниците, направила е магия за смърт и тая магия хваща. И тая магия хваща. Защо? Защото тя е в престъпление. Тя е в престъпление. Затова спасявайте се, спирайте, бягайте от греха, защото времето е близо, да не се събудим където не трябва. Така както си подскачаме, както си играеме, нали, хора и ръченици, да не се събудим там, където не трябва, защото четеме и виждаме колко е сериозно това предупреждение на Божието Слово. Какво като нема ток, нали? Ще се молим и да нема ток. Да? Ще се помолим пак. Говореше за Божията майка. Милиард и 300 католици и няколко стотни милиона православни вярват, че тя е присно дева. Това са близо 2 милиарда християни. Смятате ли, че Господ ще държи тия 2 милиарда колко хора в заблуд? Аз не вярвам, Господ да ги в заблуд. Защото е записано, че тя е посърхия сесен зашнала и ето като се увидиш, че няма ток, аз имам едно фенерче. Исая 66, 7 стих пише така. Преди да започне да се мъчи, тя роди. Преди да от болките й се освободи и роди момченце. Аз го вярвам, че това се касае за Божията майка. Точно така. Но ние говорихме и основателите на протестантските църкви, Калвин, Цвингли, Мартин Лютер, говорят по този въпрос и въобще не се съмняват, че майката на Исус е девица. И че е останала девица, че не се е докоснала до мъж. Те основателите на протестантите. А сега се появиха какви ли не учители. Защо? За да угодят на юдействащите секти, на юдействащите мормони, яховисти и така нататък, които бърщолеват тия глупости. Но те ще си получат осъждението. Защото ако Исус не е Син Божий, те нямат и Бога. И приличат на мюсюлманите, които казват Исус не е Син Божий, защото Аллах не е имал жена. Така ги учат, така проповядват. Но пазете се, внимавайте, това не са древни неща. Аз съм ви казвал, тук един парализиран от Свищопли беше, Свилен ли се казваше, е бил секретар на комсомола. 250 души секретари на комсомола са ги събрали в Банча и са ги учили на библейски курс, в който библейски курс да говорят за братата на Исус, че Дева Мария не е била девица, за други неща. И, нали, той ми каза някои работи. И явно аз му казах, ако искаш да оздравееш, трябва публично да се отречеш от тия. Вие разбирате ли какво става? Подготвени антихристи в Банки, за да пускат тия лъжи по църквата. И да заразяват Божия народ и да го вкарат под проклятие. Какво става? Абе, няма нужда. Нещо като осветление, просто. Ами, няма да четеме сега списък от нужди. Казвайте нуждите. Е, Панчо, не ми свети в очите. Свети на... Ели, нагоре свети там в област. Ето, в стената там свети. Има ли нужди? Проблеми? Кажи Пламен. Няма нужда да сетиш, ще се молим. Ама се молиме.
Някой да каже нещо. Имате думата. Сега. Има предложение във вторник да не се моли един човек. Да коленичим. И на който Господ му даде и го посети, да извиси глас и да вика и да се моли. Така, поред мен е по-правилно. Не един човек да се моли, не един човек да говори, а и другите да взимат участие, да говорят, ако имат откровение, или сън, или видение. Малко по-твърда днеска беше храната, както пастира на Горна Оряховица казал, не отивайте там на Болина Ливада, Петър Велев ги храни с много твърда храна. Не отивайте, твърда е храната. Трябва да хапаме и по-твърда храна, ако искаме да не си останаме младенци. А той твърдия хляб е по-полезен от мекия. А ето, медицината казва, че твърдия хляб е по-полезен. Ами, кажи, Владимир. Бог да наслови на това на глуховите мисли, благодаря му има известно подобрение, но още имам нужда. Има известно подобрение. Имаш подобрение? Има най-известно, но моля Бог да напълно да се направи глуховите. Абе, я излез тук напред. Другото беше за чародейство и идолопоклонство, което не прочете. Вижте сега, това ето чародейство е когато манипулираме хората. Едно такова чародейство е, човека не иска да се откаже от алкохола. Майка му и баща му идват тук и казват, да се молиме Иво да откаже алкохола на Цецка, ето, сина й. Ако Иво каже, искам, ще се молим. Но ако не иска, иска, той не иска, това е чародейство. Ние чародействаме над него и искаме да го направим християнин по един такъв начин. Да, Пешо, аз искам да кажа, с нощи му казах на Иво, какво сме говорили, какво сме питал, какво си казал. И той ни каза, нали, ти ако не искаш, пък ние се молим сме чародейци, това е много сериозно Иво, аз съм те питал, ти мълчиш. И той каза така, е, кой не иска да се откаже от тия работи? Така каза. Е, аз искам да се откажа. Той така каза. Искаш ли да се откажеш от тия работи? Да, искам. Чуваш ли? Да. Ето е, сега се молим за нея. Ето е, иска да се откаже. И като иска, Господ ще освободи. Обаче, когато казва, не искам, и ние викаме, Господи, моля ти се, направи така, че да се откаже. Знаете ли какво прави Господ? Допуска някаква болест, на която лекарите му кажат, ако пиеш, ще умреш. И той се радва, ама Господи, защо се разбоя сина? Ми нали сме да го откажа от сега? Ама Бог може да каже така, Бог и готово. Е, не има така да става. Човека трябва да поиска. Иначе, дявол ще обвинява Бог и ще каже, къде е свободната воля? Ето, свободната и воля да бъде освободена от сегашните алкохол. Такава е линията. Знаеш ли какво виждам за нея? Една карабина. Какво виждаш? Карабина. Карабина? Сега го изстрели. Като се появи желание, макай се в името на Исус. Не те искам. Дух! Амин. На никуди, на алкохол. На кое? На пробване на пороците. Ще това е порок. Да. Пушене и пиенето е порок. Имаш подобрение. Искам да ви кажа нещо. Димчо, отиде ли? Ето тук съм.
Заведеха ни в квартал Орандовци при едно момче от ромите, който е нарцувал Бога и е обладал от бесове. Отричаш ли се? Отричаш ли. Нарцувал Бога. Отричаш ли. Молих ли си и наръж лицето му светло. Свободен съм. Нарцувал Бога. Той не го е нарцувал, той не говорил също думи против Бога. Аз вярвам, че дявол е използвал езика му, Владимир. Има малко подобрение в Библията. За него виждам една пожарна команда, кола. Да угаси. Ако искаш, брат Юрий, да поведе. Да се моли. И ви моля и другите братя, елате тук на Владимир. Истината е, че е проклел Бог. Да. Изговорил тази, но аз вярвам, че Сатана е използвал езика му, когато не е дел в Буде. И сега е в покаяна с света. Владимир, отричаш ли се от думите си? Да, не ви искам, не ви желам. Да, не ви искам, не ви желам. Да помислиш, Боже. Каза, да, не ги искам. Не ги искам и не ги желая. Това каза. По-високо, че той е не чува. Не ги искам. Не ги искам. Господи, молим те за нашия брат Владимир, го е послъгал дявола. И го е накарал да се разгневи, да ни го дума. И вършил грях против Твоето име. Ако човек се греши против човек, ще се молим за него, ти ще го простиш. Но ако човек изговори думи против Бога и се греши против Бога, какво можем ли ние грешните човеци да направим? Само ти единствен и той, който можеш да го простиш. И затова те молим, да погледнеш на него, Отче святи и праведни, през кръвта на Господ Исус Христос. И да покажеш милост към тоя измъчен човек. Молим те, ние не можем да си представим колко много си жалостив и милостив. И затова те молим, въпреки този голем грях, ти да го простиш греха. Да го очистиш от този демон, който го кара да говори хули против Бога и неговото мълчание. Молим да се прости му, Господи. Прости му своята кръв и очисти го от всяка лихва. Сине Давидов, смири се за Бога. Сега, като се съединяваме с Божия Дух, в името на Господ Исус Христос, Богохулен Дух, напусни духа на Владимир. Напусни душата му. Напусни сърцето му. Напусни ума му. Вън от тялото му. Богохулен дух. В името на Исус напускай. Господи, смири се за него и запиши името Владимир. Моля ти, Исусе. Ако тези думи са отправени към те, ето ти казваш, ако някой похули сина, ще му бъде простен. Да. Прости му, Исусе. Мили се на Владимир. Помилвай го, Господи. Ето той е дошъл тук в своята църква, да търси спасение и помощ. Молим те, Господи, приеми го, защото си ти обещал, който дойде при тебе, няма да бъде изпаден вън. Молим те, приеми Владимир и не го изпърждай на вас. Смири се за него. Помилвай го. Благодарим ти. Дай съвършено разбързване и освобождаване от всеки болестен, зълен и чист дух, от всеки гнусен дух, блуден и преговоден. Ето той изповядал,
че някога се занимава с порнография и гледа порнография. И ти казваш, ако изпадаме греховете си, ти си верен да ни простиш греховете и да ни очистиш от всяка неправда. И затова всички гнусни, прелюбодейни, блудни духове, които сте се докоснали до ума, сърцето и волята му от тия порнофилми, напуснете тялото му. Вън от душата на Владимир, вън от тялото на Владимир, в името ни то. Господи, мили се за него, слава Тебе. На мене ми се даде същото, наруче, аз не знаех, че той е гледал порнография. Ми се каза, че трябва да изповяда, да се покаява това нещо, да. Ама да нямаш дома никаква порнография, дискове, нещо. И пак ако нещо е гледал, представя. Не си спомням всичко, трябва да си изпълнил. Всичко си изпълнил. А гледал си пак гледал, защото... Мисля, че от една година не съм. Да. Защото нали, аз не те познавам, не знам, той започна да се моли за това нещо. Той започна да се моли. Нещо да не е у вас, Кирил. Ти го знаете, няма никакъв диск, нещо. Порно. Не. Някой път малкия син го хващам, че си пуска порно. По телевизия. Да. Не, по компютъра го хващам някой път. И са карваме... Ако искаш да бъдеш освободен... Не той, малкия син. Брат му, ти да не поглеждаш. Не. Ама и брат му си закъса. Кажи. В началото на молитва виждам един конус, брат Петре, от отпадъци. И като се молеше този конус, стана пресечен конус, почна да намалява, и стана на обикновено сметище, знаеш какво. Почна да се изрива. И сега към края на молитвата остана така една част, която се изрива. Аз началото, когато се молеше, трещи картечето. После се видя барабан на револвер. И интересно, че този барабан се трансформира в голям патрон, който влезе в една голяма цев, ама не се изстреля от другата страна. След това виждам една маймуна. След като почна се моли за порнографията, една маймуна. И тя се трансформира в човек с дълги уши. И накрая се чува метроном. Цъка, тък, цък, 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 цък. И това е дълго нещо. Това беше. Трябва да застанеш твърдо. Някакви компромис. Обаче не е брат му там. Може да му контролирате нещо с тези. Трябва да се изключи интернет. От време на време сега ме атакува някакъв присмивателен дух. Аз да, някой като почна да смее и мен не ми е приятно да смея, но отвътре ме нуди пак от духа. Отвътре да се присмиваш. Което не го искам. И го съм изповядал, нали? Не знам, съм изповядал, че едно време съм гледал много комедии, нали? Филми, може оттам да съм навикнал на това нещо. Те са свързани са тези неща. В нашето общество в църквата дойде един брат с мисли за самоубийство. Да. И Господ ми говори, той е съгрешил, гледал е порнография. Да. И аз му казвам директно, викам брат, това ми казва Господ, вика верно е брат ми, викам оттам идва и мислите за самоубийство или мислите нали, за такива заблудителни духове го лъжат. И се даде от Матей 17 глава, дето Исус Христос се обръща към своите ученици от 17 стих. Едно слово към Него, а пък и към цялата църква. Когато Исус се обръща към своите ученици и казва, о, до кога ще съм с вас, до кога ще ми търпя. Род на неверие и род на разврат. И нали, учениците го питат, ние защо не можахме да изгоним демона? И той ми казва, тези родове на неверие, нали, на разврат, не излизат с нищо друго, освен с молитва и пост. Исус Христос казва на учениците, с
С нищо друго това не излиза. И започнахме в църквата такива пости, нали, под водителството на Святия Дух, всеки колкото Господ поводи, да. И този брат мина се така някъде около една година и казва, ама казва, аз се чувствам свободен, вече няма мисли за самоубийство. Казва, даже вече не гледам порнография, даже казва, имам една лекота. И казва, чувствам свобода. И даже Бог го благослови с работа и жилище си взе, защото бяха го измамили, бяха му взели жилището и друго жилище Бог го благослови, да, по чуден начин. Та, мисълта ми е тая, нали, за брат ми, това нещо е свързано, порнографията, хулите, които изговаря, защото каквото препълва сърцето, казва Господ, това говори устата. И ако ти си се пълнил, нали, с тези неща, гледал си по интернет или по телевизия, а това нещо трябва да излезе, а то не излиза с нищо друго. После молитва, да. Зародила се, верно, на неведен разврат, на подигравки и на хули, на хулището. То е свързано. А не бих клет и изговарял освен против Бога, нещо срещу човек и да кълнеш, той е оле, защото тази картечница означава клетви, хули. По-скоро може би, защото не съм общувал с хора, а преди съм си седял предимно в нас. Когато излезна на улицата, нали, нещо забележат, някой почва нещо като лоша мисъл към него или към други, което ми е трудно да го преодолея, защото някакси то стана по начин на мислене и нямам много контакти с хора, нали, и съответно тук се даваше преди време едно видение имаше за Нормай и за мен се даде, че някакъв с шапка такъв. Абе, като излезеш навътре и се настроява срещу това, срещу не срещу. Не се разпомня какво беше това. Може би и тя се разстроя, ако същия нещо е върти. И имаше нещо такова в едно време. Трябва да се молим. Тя е поглеждала по малко баща и да фотография, но то се оскърнява целият дом. Да. То се оскърнява това. Ами добре, да се молим и за тебе. Извинявайте, брат, само да попитам, той ли трябва да пости или ние да постим? Всички, който може. Да излезе от тези работа, защото Исус Христос казва в Матей 17 глава 21 стих, това не излиза, освен с молитва и пост. Ние няколко пъти сме. Ние се молим, нали? Молим, но трябва да се прибави и пост. Няколко пъти сме постили и аз и той. Да. Ай, хвала. Е, сега в събота ще му причастие, ще станете в пост, едни причастие и пак една молитва. И така. Ние даже бяхме решили преди в събота, като има причастие, да постим. Ами добре, ще има някаква хора, за които да се молим. Искаш, но не го си. Отричам се от алкохола и от цигарите. Искам да се отръка. Има ли нещо друго, което те тормози? Свързано с алкохола и цигарите. Защо пиеш? Какво ти кара да пиеш? Страх или отчаяние? Отчаяние, гняв. Или компанията ли така? Ами, ние няма компания. От какво си ядосана? От какво си ядосана? И на какво се отчаяваш? Не знам точно. Някой ядосва да те нещо? В семейството? Какво ти заместват цигарите? Цигарите пуши защо? Какво ти заместват? Това е дълно място. Защото много хора ти завъждават, че ми запалят цигарите си от пълни. Да, леко му. Сега имам рабия. Не го успокояваш ли ти като направите? Но това е една лъжата. Средна чак. Това е лъжа на дявол. Ще запава една цигара, ще успокоиш. Не е да става. Те са свързани гнева и до отчаянието я кара
свързани с... я кара да пуши и да пие. Трябва да се удари гнева и отчаянието. Тая седмица ние говорихме в нашата църква там, че неверието трябва да бъде атакувано с вяра и с постна молитва пътих. Защото това са родове на неверие, родове на разврат. И това не излиза с нищо друго, казва Исус на своите ученици. Освен с молитва и пост. Какво да е пост? Значи, както Господ те води, не може... Е, като пост ден, два, три, може и бъде. Както Господ те води, защото Той е гняв, Той те кара да пиеш. И се свързват, те са свързани, разбираш? Mm-hmm. И трябва да се пресече. Трябва... Бог казва, аз дойдох да ви дам мир. Моя мир ви дава. А духа на гняв, нали, това е нещото, което те кара да пиеш. И духа на отчаяние. Така че, мога се молим. Един друг, като отвори вратата, те влизат и други. Да, те влизат и други. Легион. Така че виж какво те трази, какво ти пречи и пак да се молим и пак и пак. В момента виждам един духовия атакан, който се рече. Нека се ти молим. Господи, ето тая Твоя рабиня се върза от тия нечестиви духове, но Ти дойде да запуснеш лестниците на свобода. И затова те молим да я пуснеш на свобода и да разчупиш веригите, с които тя е окована. Ако има вериги на страх, на отчаяние, на гняв, на ограда, моля те, Господи, да ти помогнеш да се оттърсиш от всички тия неща. Ако я тикал гаве към отчаяние или самоубийство, или други неща, които тя не желая да върши, ние те молим да ти помогнеш, защото сама не може. Господи, ние ти благодариме за тия сестри и братя, които бяха оковани в тия вериги на тютюнопушене и на алкохолизъм и ти ги пусна на свобода и те са твои свидетелки сега. И ние те молим и тази наша сестра да бъде между тях. Дух на тютюнопушене и на алкохолизъм, който уврежда шума, сърцето и волята, който уврежда духа, душата и тялото на тази наша сестра. Сега ти заповядвам в името на Исус да напуснеш духа й, да напуснеш ума й, да напуснеш тялото й, да напуснеш волята й. Замеряме ти с дух на святост, чистота, въздържание, себевладение. Господи, изпълният с духа си, душа е свят и ела. Обещано ни е, че последно време ще изливаш духа си на всяка твар, че святи и правени. И затова сега те молим, помогни на тази сестра. Изпълни я със Святия Дух. Излей духа си върху нея, че се разбърснат всички нечисти. Всички болести зли нечисти духове. Напускайте духа й. Напускайте тяло ми. Отивайте там, където Бог ми определя. В името на Исус. Амин. Значи виждам една черна мишена, която се образува върху дрехите и към концентрични кръгове. Голяма мишена, просто цялото гръдно облазено. А преди това виждам една каруца с каруцар и с черен кон. И се чува да той вика на коня, да го кара да тича, да галопира. И какво значи това? На мен ми се даде път, че не си простила, имаш към някакво нещо, което те не даде. Истина ли е това? Да. Истина ли е? Да. Защото непростителността, да. Се молихме сега, казва, тя не е простила, за това не мога получи. Трябва да има освободителна служба, за да прости. Може би тази черна мишена и то... Води се в окъла за някого. Нека ти дава акъл. Примерно казвам, не че точно така. Абе, пили си бе, не се притесняваме, какво толкова? Дай да запалим една цигара. Разбираш? Не се води толкова на него. Това е Бог може да освободи, но мишината стрим да рисува, да се опитат пак да атакуват.
Това значи мише. Защото това е много важно. Един черно, по-вечерно стол. В очи наш... Кой ли ти простил и защо ли ти простил? В очи наш, ако ти не простиш и Бог няма да ти прости. В очи наш. Била ли си въздържателка, нито пушиш, нито пиеш? Да. Била си? Да. А осъждала ли си такива, които пият и пушат? Присмивала ли си на леки пиялите или на леки такива? Не се сещам. Да, виж. Разбираш ли какво става? Ако ние се подиграваме на други човеки и пият, тогава ще ни нападе такъв дух и нас, Бог го допуска, защото ти ще откопава това, което ти съдиш другия, същото говориш и ти. И тогава е трудно, докато не се опомни, ми казвай, Господи, не е наша работа, дали той е пие, дали пуши, това не е моя работа. Но аз не искам да пуша, моля да се освободи. Осъдителен дух, а осъдителният дух и това е от непростителност. Защо съдим и други? Защото мислим, че сме по-духовни. И ако не прощаваме, Исус каза и ваше небесен отец трябва да ви прости. Така че припомни си на кого не си простил. Ако имаш пък възможност, обади му се и му поиска и проще. Понякога ние не прощаваме, защото си мислим за прави. Нали? Да. Ти си била права, а те са те укорили и са те обидили. И си права. Да. И аз не знам дали си слушал за моите истории. Аз не може да проста дълго време на един човек, защото има да не спестихте. Това е да ви прави да ви издави. Без да съм виновен. Той ми обиди, че аз съм бил сином. Но аз не съм бил син. И дълго време не може да го проста. И накрая сега ти тук ми проговори, каза, ти бил ли си други деца? Ами бил съм, Гошо, не, той е бил съм. Ами техните бащи викали, не са. Е, бащата на Иван те нови заради тук. Разбираш ли, че ние не можем пред Бога да се... Ама не можем на йота да кажем и аз сме не видим. Така че ти си мислиш, нали, че си невинна, обаче не се знае, кой не си дава повод да те обвинява. Затова прощавай. Трябва да искам проста, така ли? Ти си знаеш, кой е човек, на кой ще не можеш да му простиш от сърце. Господи, аз му прощавам и помоли ти. Амин. Кажи го сега. Господи, аз ми прощавам от сърце и моля да ти да му простиш. Моля да кажеш. Наранява ли те този човек? Подиграл ли ти се, наранил ли те? Да, наранива. Да. Но мен се с любов за враговете си, много слави го. И така да се получи обратна реакция, повишава стълто с добро. Ето така, опитай се по съвсем друг начин да реагираш като християнин. Ами добре, да се моли ви. Да, Петре, о! Може ли, тук много късно стана, но днес от сутринта разговарях с Ники на доктор Цанна или Цанна, където почина. Той е в болница и е в много тежко състояние. Кой е той? Ники, Ники. Ники на Лили Цанна, където почина. Дебелия? Да. Е, дебел. Нека му викаме, да е Ники Дебелия. Да, да. Паркинсон? Не е Паркинсон, казвам, че е в болница. А къде е? В Плевен? Как в Плевен? Тук е в София, той не е в Плевен, че да е. Ами ще помолим за него. Той е в центъра, даже не скъпам да кажа. Ама ето пак и... Това болница. Ама ли сега какво се получава същата история? Ники не може да врасти на Томи. Няма да го... Да, знам, знам. Ама какво да прави Илия сега? Вижте какво се получава. Нема да го проста за това. Защото Томи го бил подвел, нали? Ами доктор Цанна, тя това... Това не може да бъл парите от това да играе там, на тия жили. Марко, вие не просите ваше небесен отец, няма да прости на вас. Как ви да се молиме? Аз му казах така, той вика за 5 месеца, 9 пъти,
излизам от болница. И казва, че му е толкова объркано значи, здравословното му състояние, че не може да уточня точно диагноза и много високо захар 26. Тогава ли е простителността? Много. Ама аз не мога да измъркам от тези въпроси, то объркаме на това. Ние ще се поговорим с това. И казва, че никой не го търси. Аз съм, вика, останал самичен. Вика съм. И никой не ме е потърсил до сега, ти си единствената ми, вика, къде си аз се седела да се обадиш. Но и как той не работи и вика, аз нямам една филия, хляб, вика, тук съм просто казвам да се тъча по нея. Защо не ми се обади и знае телефон? Ама това му казах, стъпи ли излезеш и стъпиш ли си на краката, е лапри тук в църквата, пред брат Петър, всички те познават, никой няма да те остави, ще се молим за тебе. Ти трябва да контактуваш с вярващи. Иначе кой да вижда къде си, какво си, какво ти е състоянието? Говорих му много, това е много чай. Е, много е зле. Много е зле. Но, да, казвам, и черния дърг му е добре и казва, майче ще излезе ми да лоша болест. Е, такива работи ми казва, но е в... Вика, аз съм в много тежко състояние. Тая по телефона се обадя на Петър. Тая прича, която Исус я дава, казва, като не простите, идват мъчителите. Мъчители идват, когато ние не простиме на нашите длъжници. Там за лошо спорта. Аз си мисля, тя се страда и вече си замина. Аз не съм я слушал, по този въпрос много. Сега този брат Томи, като никой не си иска прошка, нали, не мога да го съзнаме. Може ли брат Томи да отиде пък седнат и ти, брат Петре, пък малко го размишлете това прошка, ако ние отстрани не знаем единия брат и другия брат. А кой е брат, който ви не знам? Да се освободят те хора. Не знам точно каква е причина. Да си говорят очи в очи, пред свидетели и да падне това нещо. Вижте, аз е това. Те, ето като дойде Томи, вратата, видейки и аз им предам да се разберат. Защото това е непростително, той тогава никой не е да го прости, той ви ограби, той ви да ви върне 4000 лева. Това също казваш и майка му. Той, Томи, вика, той е играл на някаква игра там. Как да му върна пари? Той е играл някаква игра и се губил. Те всеки по църквите ги пратят. Да ви събират, ти даваш колко пари. Пирамиди. Да, пирамиди. И събираш 5 души и ще вземеш 5 лева. Абе, изгоряха и пари. И той отръжи до много. Ние проповядвахме да се покаят, те почнаха да ми се бъжат всички от телефона, че да спирам, нали? Не знам какво да стържи. Ще бъде ли това такова, да. Той Томи е изгорял. Той Томи е изгорял всеки пари. Ами и Коста е изгорял. Не само. Кой? Коста! И Коста и той... Коста, на мен лично Коста си го посъдил. Той е видил един друг, кой ще ми ойде ми го казва. И той е видил Коста, видил и други. Те са с тия пирамиди. Стал на работата. Маса хора изгоряха във Варна. Да. Маса хора. Той си отиде обаче. Миролюб Гайчите отиде. Това не е. Добре, айде хора да се помолим. А въпреки всичко, които сте мощни за него, Господ да разреши. И за Ники ще помолим. За Ники да разреши. Господ да отвори врата в сърцето му, да прости и да роби, да се повирят като братя, да се прегърнат и тия пари, защото не може къде, то ми къде да му вземе 4000 лева, да ги извади да ги взе, защото той ги дал някаква пирамида. Е, да, ама майка му вика, ние сме ги интегрирали, вика, те пари, вика, и сега нямаме откъде да ги връщаме. Ники вика, аз нямам хлеб да ядем, вика. Нямам, вика, не работим, в болниците съм и вика, аз направо, вика, съм случайно. Ако се обади, кажи му да ми се обади на мен. Добре. Ще отидем, ще го посетим, ще видим там, от да може да му помогне. И аз това му казах да дойде и той. Хайде да... Се молим и да си ходим, ще стана много време. Тя трябва да го прости на майка си. А защо? Какво е? Скарали се и не си говорят. Сега, виж,
Това не си само. Интересно е, че повечето от момичетата се карат майка. Повечето от момичетата. И проблемът е там, че обикновено дъщерите знаят повече, по-обучени са, повече четат Библията, много по-работа неща знаят, но се забравя само една заповед. Учите баща си и майка си, да ти е добре да живее толкова на земята. Може да си мислиш, че майка ти не е права. Но Бог ще го направи така, ако ти се покориш, Бог ще го направи тя да стане права. Може Господ променя нещата. Аз съм бил като тебе, нали, с баща ми ти се припирам и сега като се замисля си казвам, баща ми е бил прав. Баща ми е бил прав. За всичко, каквото баща ми е спирал и ме е заплашал, че нещо ще стане с мен, е бил прав. Ма чак сега го осъзнал. Да. Целта е да изпълниш Словото. Словото се починиш да изпълниш Словото. Покори се, майка ти може да избере, че не е права, дали според сега да ви кажа, що се карат дъщери и майка. Защото слушат Джос Майер. И Джос Майер им казва, че те трябва да бъдат победителни. И дъщерята трябва да е победителка и майката трябва да е победителка. Обаче има, че има почитание пред Бога. Дъщерята трябва да се покори на майка. При всички случаи трябва да кажеш да, майка, да, майка. Да, майка. Дори да не е право. Това е добре, че войници ходеха това мъжете. Там не може, казват си, пренеси тия тук и там, пренеси и аз сега ги върхи обратно и не мога да кажа защо. За да се научиш на послушание. А в това послушание има благословение. Прощаваш ли? Прощавам. Какво ти насърби? Ми обиждаме. Какво ти казват? Всякакви обидни думи. Ти си не послушал? Не обиждаме. Ма има майки, дето и кълът от глава това. Ама да пази Господа, да не те кълне. Не ме кълне, но казва, че не съм дъщеря вече. Е, нещо главния... Това се прикъсва, да си дъщеря, но... До момента, в който имаш проблеми, тогава ще скочи да те спася. Пише помежание злото с добро. Пише помежание. Тя нека говори за карти, аз пък ти обичам. Аз пък те обичам. И съм ти дъщеря. И ще ти правя добро. Амин. Днеска същата работа имахме с едно майка и дъщеря, а ето пак майка и дъщеря. Да. Брат Петре, ама аз пак се вълнувам за това. Сега като сестра Лили е починала, да кажем. Ако този брат Тони, нали, той ако каже, че и прощава, нали, това, което е говорила тя за него, ще ти се прости, защото те фактически не са се оправили. Тя си замина така, без да са се оправили. Този въпрос не е оправен. Али Ники още е жива, но тя се замина. Е това остана ли за грех сега? Какво ще бъде с нея по този въпрос? Защото тя пред мен изказа много лоши думи, които не искам да ги говоря даже. Ами сега, когато ли прощаваме на преминали и на живи да умрели, ние оправяме сега. Не те, ние се оправяме. Да, да. Ама не, не се седи тя. Тя не се иска. Аз за себе си казвам. Мен знаете как се ме обижда. Кучето е. Болшевистия герб. А комунистическо куче. А мушели, шарлатани. И боляло му е. Ма те си заминаха тия хора. Да. И аз се моля, да, Господи, прости, защото не знаеш какво говоря. И Бог ми говори, каза, нема ни проста, защото знаеш какво говоря. Въпреки това се бех ми свърна и започнах да се моля, Господи, от сърце и прощавам. Отначало само устата говоря, но като го повториш, от сърце и прощавам. Какво от това сега? Какво е станало, като са ми ругали и са ме предавали и са ме наричали? Прощавам и изведнъж
чувствам, че се настава мир в душата. Душата ти настава мир. Когато простиш, може от началото само с устата. Само с устата. Прощавам. Имаме такива случаи. Браниш ли ли който прави? Сега кажи, прощавам му. Господи, прощавам му. Браниш ли по-малко? Обичам го. Как го казваш? Кажи, обичам го. Добре, да, ако пак се повтаряш тия случаи. И пак прощавам. Пак ме обижда. Доколко пише, трябва да прощавам. 70 пъти по 70. Повече ли? Да. Виж сега, ти представиш ли си човека, бе, брати, майка ти? Може ли да си представиш, че ако се случи в един момент нещо и тя замине и отиде в ада, няма ли да реве за нея, да видиш на мъки? Ще реве за нея. Ми по-добре сега и отстъпвай, защо не останете на неправдани, каза Господ. Защо не се оставите да останете на неправдани? Остави се, за да може доброто да победи злото. Моли се за, да, за нейно добро, а и за твое, защото ти като не прочеш на тебе Бог не може да се. Той е много завързано. И когато завършва на земята, ще бъде завързано на небесата. Защо я завързваш, като и се съвърши не може да просиш, ти се я завързва. Утре ще си отиде край. И ти до някъде ще имаш вина, тя да отиде в вата. Така че това е духовна борба и ти гледай от тази страна на нещата. Това е духовна борба, Лукавия воюва в домовете ни и тя е най-голи, най-жесток. Затова с добро, с добро, с добро побеждаваме, злото с добро, пише слово. Аз само да попитам един кратък въпрос. Понеже някой път, не знам дали така съм се втълпила, като искам нещо да изгона някоя мисъл от главата си или нещо друго и казвам в името кръвта на Исус. Правилно ли или не? Или само в името на Исус? Едното и другото е право. В името на кръвта на Исус. Това не съм аз. Махай си с тази мисъл. В името на Исус, кръвта на Исус. Значи не е... По принцип, още мисли и замесли със слово. Почваш да четеш и то ти слизаш вътрешно. Песни, слово, песни и то се измества. Мисълта се взема. За противеца това е заболната добре. Майка ми каза веднъж, нали, каза ми, че е казала, сега не знам точно кога е било, майко, аз много те обичам. След като ми е противеца, тя красото е казала, там ми го каза майка. Аз много те обичам, обаче другото го забравих какво е беше казала. Но е казала на майка си, тя аз много те обичам, но може би и пречи коя. Да се отрече ли какво да се моли? Не знам. Е, възможно е. Майка ми се спомня. Не си спомням. Майка ми не си спомня. Когато се получиш и ти си тя отворява ли? Ами, средно. Средно ти отворява. Защото и това постоянните укори и наранява се. Така е. Трябва да спадне решение. Не е нещо натрапчиво. Срещу доброто не може да има победа срещу доброто. Доброто все пак ще победи. Тя да говори такива неща, майко аз те обичам, майко аз те обичам, така накрая ще доброто ще победи. Господи, молим ти за Краси, Красимира, ти да й помогнеш от сърце да прости на майка. Амин. Защото твоето слово не може да се променя нито за Красимира, нито за мен, нито за никой. Ако ние от сърце не прости, прегрешенията на човеци и нашия небесен отец няма да ни прости, а всички ние до един сме грешни. Затова те молим да й дадеш сили да й прости. Амин. И да й прости от сърце. Амин. Си можеш да й говориш на сън в нощно видение и да й откриеш, като тя да й прости, майки ще пострада. Затова те молим, Господи, да й дадеш сила, и може да изговори думите и те да излезат от сърцето й. Не само от устата, но от сърцето й просто. И тогава ти ще подействаш и ще разбираш от тия вериги, с които я споковал Лукавия. И ще освободиш от всеки порок. Помогни и Господи. Мили се за нея. Молим Отче Святи и за нашия брат Николай,
Той останал сам, само отец. Заплел се и тая пирамида и това бе дикуя от 4000 лева и тя няма пари за хляб. Молим се, помогни ни да го открием, да го намерим и да му помогнем с каквото можем. Мили се за Николай, той има нужда сигурно от лекарства и от храна и от топлина. Господи, мили се за този самотен човек. Господи, помогни ни да се срещнем с него и промени сърцето му да прости на Томи. Да се разберат с Томислав, ако трябва с Томислав да отидем при Ники и да говорим с него. Господи, помогни ни. Вярваме, че това, което искаме, е по Твоята воля. Сега благослови ни по-отделно, които сме тук, за това събрани, допусти се до нас, изпълни ни със силата си. Изпълни ни, Господи, с мир, да си отидеме тук ободрени, освежени и да занесем Твоя мир по домовете ни. Господи, бъди с нас и ръководи ни. Слава да бъде името Ти. Мир дай, Господи, по църквите. Молиме се, Господи, амбициите да се доказва Той, че е по-прав от Той на Пазва. И всички да се смириме пред мощта за Твоя десница, за да устоим пред идващите събития, които ще дойдат върху тая Вселена. И ние те молиме да ни помогнеш да избегнем все, що има да дойде върху нашата страна и върху нашата Вселена. Амин. Упази децата си. Упази децата си, Господи. Молим се за всички наши брати и сестри. От всички деноминации да настъпи мир, разбиране, любов. Амин. Господи, опази ни нито един от нас да не станем празнични християни, но да станем обичащи, любещи християни, които да се радваме, когато срещнем християни. Да се радваме, че срещаме брат и сестра. Слава да бъде Димито Ти. Разпусни ни със Твоя мир, Господи. Разпусни ни, Господи, със Твоята благодат. Върни по пътищата, от път от транспортни происшествия, върни ни от настинки, от заболявания, върни ни от изкушения, от съблазни. Върни ни, Господи, от разтлението, което цари в целия свят. Слава да бъде Димито Ти. Благодарим Ти. Поклон на името Ти. Амин. Имаше още две видения, брат. Какви са те? Едното е един лугия с луцерка треба. Но по мене ли сте? Не, просто го видим, че треба. А пък другото видение е един леден тунел. Изцяло тунел, защото бобслея е улей, а това е тунел. И едно момиче с шейна за бобслей се плъзва по този тунел. Какво значи тия видение? Пързаля се нещо, пързаля се в този свят. Нещо те пързаля, нещо те лъжи, лъжите, да. Значи това проблем не е майка ти, а той е друг, дето е върти майка. Той те пързаля. Той те пързаля, да може да воюва срещу майка си.